Ето ги! Ей, мангали, аз съм спред тебе! Левски, ти и твоите тъпи хот-дози! Ботев, аз откъде да знам, че турците тук щяха да ни чакат, бе? Аз ако знаех, щях да отида до Шумен. Левски, помни ми думите, мамко. След 100 години няма да имаш паметници, ами ще имаш една кофа за буклук в Мусагеница, която се казва Левски. Аз като ти казвам, ти ме слушай. Хайде сега бързо да се умитаме преди турците да ни направят намет и масло. Мамка му! Левски, помощ! Мамко, оправяй се, мен ме няма. О, не! Турци! Ту се крие в ония храста е там! Левски, намериха ни, брат! Ботио, да ти еба майката! Един човек не може да се нахрани на спокойствие! Ямаха! Я виж, на училище. Я бързо да отичам към него, че тия турци направо ще ме смачкат. Това Бойко Борисов ли е? Левски, добър ден! Господин Борисов, огромна чест е за мен да се срещна с вас. Моля ви, приютете ме. Турците ме гонят. Ти не дай се притеснява за турците. Аз ще ги оправя както оправям всички пътища в България, мамко. Ама... Няма ама. Я влизай в час, че госпожа Лозанова, като разбере, че сме закъсняли, замина. Ах, кофилма.